Добър вечер, добър вечер. Съм супер изморена. Нямах време днес за нищо. Напоследък не мога да спя добре. Имам накитници, защото ме болят много китките. Гърба много ме боли. Днеска колежката ме налепи с едни лепенки. Пари ми направо. Но продължавам. Няма как. Трябва да изкарам курса. Четвъртък приключвам. Така че всичко е наред. Много добре се справям. Надявам се да сте добре, да сте здрави, защото има някакъв грип. Дъщеря ми е болна. Майка ми беше болна. Племенниците бяха болни. Сестра ми. В смисъл има много гаден грип. Аз изглеждам отслабнала, изморена, хлътнала. Да, така е. Легнала съм си, подредих. Искам да ви кажа, че като се пребрах в колко беше? В 5 часа, мисля, 4:30-5 някъде се пребрах. И викам, боли не боли гърба. Страшна визиря беше вкъщи. Знаете много добре, че тук в мое ляво имаше кашони с дрехи. Там в дясно, от другата страна до телевизора имаше кашони с дрехи. Махнах ги, подредих ги. Сега там е сушилника, защото метнах една пералня. Тук добре го направих като лотар. Много снимки, много нещо. Няма да ви показвам. Добре изглежда. Съпруга ми доволен най-после, че има място да се движим. Аз също съм доволна, че успях най-после да подредя сега в неделя, когато съм си вкъщи, защото в петък съм вече в салона, нямам търпение. И в събота също. В неделя, като почивам, ще си подредя там шкафчето, където са ми парфюмите, козметиката. И там да подредим малко, че е страшен хаос. Много парфюми, много нещо. Да. Да не съм ви в къщата. Мазето е пълно с багаж, не може да се отвори. Да. Мъжът ми вика, майка му с извинение и багаж, какво правиш, мъжина? Обувки, чанти. Има много придобивка. Утре ще ви я покажа. Да. Нова чанта. Аз съм ви споделила, че аз си купувам всичко. Каквото ми харесва. Няма значение, примерно, каква е цената. Разбира се, ако е сега 1000 евро, няма да дам. 500 евро няма да дам за чанта сега, в това време, сега. Както и да е. Тази чанта е 6 евро. Купих си я вчера от... чакайте да видя дали ще го кажа правилно. Дентал Мол във Варна. Не мога да го кажа правилно. Аз му викам Делта Мол. Извинявам се. Делта Мол във Варна. За втори път бях там. Имах работа в района и за втори път бях там. И викам, айде, чакай да вляза, защото беше много студено. Нямаше таксите и докато чакам 3-4 минути ще вляза. Таксито ще чака. И така и стана. Влязах в един магазин, както в началото на входа, разбира се, няма влизам да обикалям на майната си по етажите. И просто влязах в един магазин, разглеждах нищо, не възнамерявах да купувам. И си купих една много интересна чанта, която всъщност имам кафяви много. Нали, различни цветове в кафяво. Но такъв цвят нямам, и е велур. И по средата им ще ви покажа утре. Сега ме мързи да ставам. Легнала съм си вече и сложила съм си елек. Боли ме кръста. Да. Утре е сряда. Сутринта трябва да отида до козметичката, да взема едни неща. 10 часа съм на курс. До към 4:30-5. Да. В четвъртък също съм на курс от 10 часа до към 6:30 някъде, не знам.
Там ще е по-късно. Ще взема и сертификат. И да, много добре се справям. Искам да ви кажа, че учителката, аз така и казвам, нали, жената, която ме обучава, момичето, днеска й пратих видео, защото довърших вкъщи. На куклата я взех и я довърших вкъщи, защото не можех повече. Много ме почна ме боли гърба и не можах да издържа и взех куклата. Както и да е. И тя ми казва: браво, бомба си. Искам да ви кажа, че за час и половина я направих. Да. Аз съм курсист. Днес в събота започнах. Понеделник, вторник, чакайте. Събота, неделя, понеделник, вторник. 3 дни. 4 дни. Чакайте. 4 дни. И аз правя куклата за час и половина и двете очи. Като работя и на двете очи едновременно. Не е първо да правим едното, после другото. Не. И двете очи едновременно. И тя ми вика: вау. Първият ден ми беше 3 часа и половина да я направя. Беше ми много трудно. Първо, около час и нещо се учих с пинцетата, да мога да разтварям. Беше ми много сложно. И да взема, нали, с другата ръка да взема, да топна и да... Много сложно беше. Първият ден беше хаос. Обаче втория ден бях директно на модел. Ме пусна на модел. Тя вика: пускам те в дълбокото. Викам: как? Аз не мога да нося пинцетът. Не, пускам те. Пусна ме на дълбокото на модел. И аз се справих. Да ви кажа ли за колко? За 2 часа и 30, за 2 часа и 40 някъде минути. 2 часа и 40 минути някъде. Да, толкова беше. И Веси, нали, учителката ми вика: браво. Това, значи, вика, ти си много добре, защото по принцип, вика, на кукла курсистите се учат, вика, около 3-4 часа. 5 даже, вика. И на модел, вика, е 5-6 часа. Викам: какво? Тя вика: да, ти, вика, си ми единствената курсистка, която се справя супер бързо и супер вау. Браво! И днеска, като й пратих видеото, че за час и половина аз бях готова и с двете очи, като не съм бързала, бавничко, всичко беше окей. Даже отидах в салона на кушетката, поставих си я както трябва, представих си, че е клиентка. Разбирате ли? Имам нова лампа, ще ви я покажа в петък. Да, и се справих. Утре съм на кукла, ще се науча на снопчета. В четвъртък съм на модел на снопчета. И в петък започвам да си викам в салона модели да ги правя, които, разбира се, ще си плащат 10 евро консуматив. Както искате, така го приемете. Извинявам се много, обаче нямате на представа колко е скъпо. Напротив, знаете, защото виждате, че инфлацията е висока. Просто всичко е скъпо. Всичко се дига яко. И затова реших да взимам по 10 евро консуматив на моделите. И така ще правя. И започвам. 1 седмица ще работя върху модели и се пускам. И съм решила да ги пусна, ще ви призная. Решила съм да ги пусна ефтино. Защото първо, съм начинаеща. Второ, искам да се науча да ги направя както трябва, докато си направя клиентки, нали. Ще подбия цените на цяла Варна. Няма да кажа цена. Като искате да разберете цена, ще ви кажа, когато съм готова. Ще публикувам линк на страницата на салона и така ще може да записвате, които сте от град Варна, жените. Дадах така доста подробна информация ви дадах, как ми минаха дните, защото нямах време. Обичам ви, прегръщам ви и ще бъда скоро пак активна доста и ще видя кога ще имам смелост да направя едно видео как работя с миглите, как слагам, няма значение дали е на кукла или на модел, и да го кача да видите. Обичам ви, лека вечер!